И здравейте, това е втора част. Ох, Ти къв си сега, червен или син? червен. Ах. Сори за първа част, внезапно спря. Мама. Аз не мога да изляза, бе. Бах ти! Аз излязах. Как ска, бе? Не изкараме. Убиха. Бихата. Айде изрести, да изрести. И цяло дала. И братле, аз ще играя. Абе, играя нещо друго. Чакай само иска да видите. И хора, значи клиповете ще са по 10 минути. Ясно, значи. Фък, убиха ма. Са 10 часи. Колко още чаши ще правим? Още 8 ни остават. 8 части да малко съм. Да направим 20 части, като пичуйте. С 10 часа, защото нямам много време. Като имам време, ще правим. Бихме ва. Едно на две, ха-ха. Ще играем пак. Аз влизам пак. Оф, аз съм си играя. Какво викаш? Ще пробалея, бе. Аз не се играя. Аз ще взема. Значително чаката пробалея. Тобич, къде си, бе? Тук. Чакай. Сега... Ай на лап TNT Run. Оф, тук как се играе, бе? Чакай, сега ще... Чакай само да отида до там и ще обясня. Кликни табелката. Джойнка ли? Джойнкам. Аре, давай, бързо. Влезна ли? Да. Са табелата. Натисни табелата. Айде, почваме се 9, 8. Сега трябва да бягаш. Трябва да бягаш, чури. Окей. Почва. Ну, давай. Ще му забориш, бе. Кой ще би? Не знам. Аз скоро няма падна. И аз съм про на това. Един път бих админ. Да, бе. Падна ли? И аз не съм зле. Ей, паднах! И аз. Съм на втория етаж. И аз. Трябва да бягаш. Той не мога да скачаш, ще е тъпто. Ти падна ли? Не. Ти? Не. Не. Ти като с едно апокалипсис ще гледа как земята се срутва. Фък, паднах. Аз не. Паднах. Който падне първи печели ли? Не, който... Да, така е. Базикам се, бе, който падне първи го губи. Бихта! Айде пак. Ай, стига! Те измамих. Ти сериозно ли да стане си играл така? Да, човек. Имам и 300 секунди, които са равни на 4 или 5 минути, не знам. 5 минути. Не. Колко минути са, бе? Не знам аз. 5 минути, 5 минути. Точно на време спрях клипа. Вие учихте ли лице на квадрат? Да. А учили ли сте лице на триъгълник? Не. А на паралелепипед? Само квадрат сме учили. Мале, наш 5 клас кършава съсипят от учени вече. Знаеш колко много лица ще трябва да намериш?
ръце на успорник, ръце на трапец, ръце на триъгълник, ръце на четириъгълник, ръце на паралелепипед. Какво е паралелепипед? Паралелепипед е куб. Оста не знам, аз не знам как е и не мога да го обясня, защото ние тук що вземе паралелепипеда. Много странно дума, че аз мога да бъда. Паралелепипед. Много е ган. Пък особено лицето му, направо падам от като ви я решавам. Че ме изпитаха днеска. Класната ни на изпита. Ще ти кажа какви мъки брах. Написа ми шестица, ама само се чудя сега каква беше формулата. С е равно на ко беше, В е равно на А по Б по С, С е равно на... Какви С е равно на едно? Оф, Ма турци лесни ли са? не знам какво да ти кажа. Аз ги минах с 6, 6, 6 и 5. 5 познай, петицата познай по какво беше. Математика. Не, български. Партньори, аз съм слаб по български. Аз съм слаб по български. Аз се изкарам. Маре, какви неща ще учиш в пети клас по български и ще паднеш. Аз падам, пък камерите. И знаеш колко контролни ни правим? На седмица по 2 контролни по български. И знаеш колко оценки имам по български? Колко? 8. И знаеш ли кои са ми? 5, 5, 5, 6, 6, 5, 4, 6. Казвам ти, много е гано. Колко още етажа останаха в това чудове? Не да знам. Аз паднах. Имаш ли брат или сестра? Не, ти? Да, Сестра или брат? Кой е? брат на 20 години. Аз съм майче. 20! Бах ти, ми пиша. Ти падна ли? Не, ти? Да, вече и аз. Май да не паднеш. Много те поставя вече така. Искам аз да те бия. Ти ме е злъга. Фък. Аз ви бих. Yes. Ай, дай пак. Не. И хора, това беше втора част. Утре ще продължим трета. Не, чакай. Чао. Влизай. Кажи чао на YouTube. Аре, чао YouTube. Много късмет в мечтите ви, много глупости и така нататък. Аре, чао.